Вие сте с шоуто Стани Бургас. 8 бързи въпроса делят нашия гост Джуманджи Мълчи! от голямата награда. Лек, готов ли си? Първи въпрос. Къде се намира бъбрека? Заложната! Верен отговор. Какъв се падаш на майка ти? Сводник! Верен отговор. При кой български владетел е бил златния век? Гарджока! Верен отговор. Настолна игра за деца. Рулетка! Верен отговор. Довърши фразата. Бог прощава. Крупието не! Верен отговор. Кажи ми заместител на кафе. Кристали! Верен отговор. Като се роди беби в Бургас вместо манту. Зима брада! Браво е, Нерез. Вау, подкок гърмя направо мря стреш! Последен въпрос. Айди публиката малко. Мълчи е педерас! Какво трябва да се промени в Бургас, за да стане европейска столица? Дюърче да бачкат с мултиспорт карта! Да! Да! Получаваш 400 грама ваучер от дилара и 3 месеца безплатен престой в комуна. То хубава, ма! Всяко правим! Давай, замахай!